Здравейте хора, аз съм Тригер Шоу. Днес играм Minecraft Pocket Edition. Да започваме. Сега ще ви разведа из моя свят и може да направим нещо. Може да предлагате в коментарите какви неща да строя. Не намерих имението, за съжаление. Тънал съм някъде или пък... Да. Вижте ми мостът от тия... Дори отдолу основите всичко от TNT. Ако се запали, лошо. Така. Сега ще ви покажа къщата. Има парзалка, има мост от светлини. Така. Сега ще ви го покажа. Ето. Тук ще започнем отдолу нагоре. Тук ви е нещо като барлога, мазе... What? Какво е това? Защо е така? Някакъв бъг сигурно има. Но защо ми е така? Не знам. Даже тук ми е така. То настякъде е така. Я да видим отвън. Всичко рутро. Липсват ми купчета. И защо? Бък на Майнкрафт или по-нова трева. Не знам. Но все едно. Странни бъгове. Какво е това за легло? Ето е къщата. Това са ми леглата. Тук нагоре. Тук има беседка. Тук има водна парзалка. Спускайте се. И продължавате. Тук напред. Тук вече слизате и показах вече мостът. Това ще е. Сега ще ви покажа. Тази къща я опитах да направя като шахмат. Не знам дали ми се е получила. Само това трябва да го махна. И това. И това. И това. И това. Ето вече ми се получи, мисля, че шахматната къща. Това ми е колата, която наблюдавам. От нея наблюдавам. Ето, по принцип, като си го пускам на Survival, тук съм си сложил оръжия и други неща. Така, да отидем към тази там вода. Първо исках тук да направя езеро, но не се получи. И затова реших да си направя огромна
огромно спускане с вода. Вижте какво е голямо. Те са две. Едното, това лявото, мисля, че беше по-късото. Да, ето го по-късото, лявото. Това дясното е до максимума на купчетата. Ето. И аз тук обичаме така. Скоп. И той ми мекотява. И това беше, което съм направил. Дано ми се е получило. Много обичах с TNT-та да си спомням. Ау. То сянка, той сянка ли има? Да, то от всякъде сянка има. Виждам всичко идеално, приближали се. Страхотен бък. Ще излеза, след малко ще се завърна. Ето, отново рестартирах си играта. Пак да видим дали ще има пак такива бъгове. Аз не го забелязах. Сега се е друго. Чиста земя, всичко се вижда. Нищо няма бъгнато, нали? Да. И така. Какво да правим? Ще отидем тук. И ето, като гледам, има нещо като пещера. Ама то е даже. То си е пещера. Сложим точ. Мина. Даже. Като приключва тук. Ето тук може да си направим нещо като укрепване. Клипът ми е позволен до 15 на минутки там някъде. И затова сега ще се постаря да направя нещо. Това. Ще малко. Купчета. Ще едно на тук. И ето така ще бъде. Сега не сварвам торч навсякъде. Това може да ми е като... Дори аз не знам какво може да ми. Ще сложа две легла. Ще сложа някаква библиотека да има. По-натам ще сложи врати. Врата. Трябва ми библиотеката.
Ще си направя и библиотекарска къща. Така. Ето, нещо подобно. И така. Сега да сложим вратите. Само, че трябва да си го укрепа малко. Може да сложим врати. Ще си направя стена. Сложим врати. Тази стена отвън ще бъде доста дебела. Други такива. Не, това ще ми е навес. Той ще бъде доста дебел. Тук ще го удължа. Ще направя така. Включително и навеса ще ми трябва да го... Не, стига. Така. Така вече тези глави изчиста. Сега само така да си наслагам, да знам къде ми е. Ето така. Следвам седи. И вече ще го видя. Ще си наслагам линии отвън. Ще е като коледна уха. Доста светленги ще сложа. Еми хора, тук ще приключвам този клип. Надявам се да ви е харесал. Благодаря за времето и за гледането. Може да ударите един лайк, абонирайте се, коментирайте. Може да ми предложите някоя къща, някоя друга игра. И така, до другия клип. Бай-бай!